glitch already. It's a living universe already. I wouldn't be as concerned to try to make this bagua exact throughout the whole process. Вот, стана! Готов, това е шапка! Your space. Мясаш на омазен турчин. Отивам се вида. Тук се вижда. Чакай, искам на хубаво. На хубаво искам. Банят, не да знам. Банята иде. Супер яко става. Това всяко ни стане на лампа. Може да има нещо. Супер яко е, вече. Деся. Отгоре правим още едно по-малко кръгче. И го слагаме на лампата. Ай, прави. Добре. Край на майките, че ако не става за лампа, може поне с шапка са ползва. И тук си носиш. Гледай сега. Чай, трябва да е нещо точно. Я стига, моля се. Е туалетна хартия. Тук туалетна ли ти пиличе? Трябва ми туалетна хартия. Няма. Някой е откраднал туалетната. Чай. Сега. И тук е много малка туалетна хартия. Не можеш да... Това е универсална поставка за туалетна хартия. Значи, така се разхождате из гората и с нашата универсална поставка за туалетна хартия, тя ще бъде на всяко място с вас. По всяко време и когато си пожелаете, само трябва да вървите така. Защото ако се наведете, ще ви падне туалетна хартия. Значи това ние ще го дооправим в следващия модел на нашата туалетна хартия носачка. Това е гениално! Имаш ли по-голямо топче туалетна хартия? Свършиха, трябва да купим. Значи, с времето мога да слагате колкото си искате по-големи туалетни хартии, защото нашия материал се разтяга. Какво се хилеше?